Да подариш обикновена картичка е изтъркано, независимо колко пари ще сложиш в нея. Затова за всеки повод вече избирам скреч картички от магазин Шантавое. Една от любимите ми е тази с предизвикателства за двойки, като на гърба може да отбележите дали те са за него, за нея или за двама ви. Гарантирано ще направи празника ви по-романтичен. А картичката с предизвикателства за рожденик от личен опит потвърждавам, че разчупва всяко парти. Понякога пък искам посланието да бъде още по-лично и тогава избирам някоя от персонализираните скреч картички. Нека ви покажа как работят. Избирате си картичка според повода, пишете своето послание или предизвикателство в балончето, залепете стикера и вуала! Имате съкровено пожелание отвътре и няколко скрити послания, които получателят да открие едно по едно. Ако искате и вие да изпъквате с нестандартни картички и подаръци, влезте на shantavo.bg, кликате купи на избраните продукти, след това влизате в кошницата и избирате премини към плащане. Въвеждате данните си, избирате докъде ви е най-удобно да бъде доставката, плюс плащане на момента или при получаване и готово! Картичките ще бъдат при вас в рамките на 1 до 2 работни дни.